Как да му кажа, че го обичам? Само за него си мисля. По цял ден, по цяла нощ. Където и да се обърна, него го виждам. Вътре в мислите си. Толкова ми е хубаво. Не мога да мисля за нищо друго. Как ще уча? Не мога да уча, не мога да чета, не мога. Искам само за него да си мисля и да си го рисувам, да си го гледам. Въпреки това, аз напълно и безрезервно се приемам и обичам такава, каквато съм. Толкова е хубав, толкова е мил и такива очи има, леле, само като ме погледне. Въпреки това, аз напълно и безрезервно се приемам и обичам такава, каквато съм. Само чакам да ме погледне. Кога ли ще ме покани на среща? Знаеш ли колко е готин? Въпреки това, аз напълно и безрезервно се приемам и обичам такава, каквато съм. Но ако не можете да спрете да мислите и да правите нищо друго, освен за него, линк в био.